Днес с Боби ще направим Дунавски аквариум. Да. Всичко, каквото хванем в Дунава, ще го сложим ето в този аквариум. Боби, ти какво си хванал до сега? Три попчета сме хванали до сега. Хванахме 4, обаче го върнахме, тъй че видях, че... И морска скарир. Дори не диша и го пуснах на свобода. И морска скарир. Ще сложим най-много рибки за 2 часа. Това си го намираш тук по брега, като падне Дунав. Ще си го аранжираме и ще го направим същия като морския. Не сте гледали клипа за морския, върнете някои клипа назад. Майко мила, та огромна река, та най-огромната дунавска змия, дето съм видя. Майко мила, ей, избяга. Това беше огромна змия, бе. Идвай, че кълве. Взимай. Взимай, че потопи пувка. А? Не друго, само попчета кълве. Това май е най-едри, а? Да. Най-готова май ще бъде царят на нашия аквариум. Ето, Борисе, взел съм ти страхотни водорасли с охлюви. О, да. Ти си взял за сега. Това най-хубавия според мен аквариум, който съм правил. Мида, мида да е, мида. Чакай да измием. Ето, слагай. Уха, тука виждам оклей. Ето ти. Охлюв, ето. Заповядай, такъв имаш ли? Не, нямам такъв, не, нямам толкова голям, дай. Ето. Не сме ловили толкова голям. Уха, още една мида. Къде? Ето. Ще бъде идеален, ако някой ето обче реши да хвърля хайвер. Слагай. Няма шанс с това, тати. Змиче, змиче. Трябва да го хванем за аквариум. Това е задължително. Тихо, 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 тихо. Стой. Ето го, перфектното за аквариум. О, да, да. Бейби змия! А? Вижте, хора, супер змийче. Има ли ще те охапе? Виждал ли си така? Не, слага я. И толкова малко. Та е перфектна за аквариум. В аквариум ще я разгледаме. Страхотно, а? Да. Имаме си змийче в нашия дунавски аквариум, освен попчета. Нали няма да изяде попчето? Няма бе, тя мъничка, виж че е бебе. Идва да яде попчето, виж има попчета. Да, стой, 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 не мърдай. Да, не мърдай, сега ще го хванеме. Тя ще дойде за да го изяде, във водата не може да го изяде. Леле, ела да видиш на зума какъв гаден. Пак стой тука, ела тука на телефона да видиш. Ама, ти искаш да вземеш попчето на змията ли? Да. Тя ще го пусне ли, ако я оплаши? Не, ще тръгне да бяга с него. Трябва да си много бърз. Дръж, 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 дръж въдицата. Дръж въдицата. Се лави и попчета. Ето като почнем да се кричи. Е, сега се, се разсея. Избягай попчето и змията. Кефиш ли се? Дай пет. Кефа се, да. Майко, разпера. Разпер. Разпера, как ги подгони, видя ли? Да. Ей! Лула. Кажи чест. Да. Турска лула ли? Да, да. 100%. Боби, виж. Това е антика на поне не знам колко години. А, ние тук джапаме, ти слезна за 2 минути, да, погледна. Да, буквално. Е. Ще, ще покажа какво друго съм намерил. Стига, бе. Само да го изнамеря. Ама това е уникално, бе, човек. Да. Е, тук... И тя е запазена. Редовно се намира такива неща. Сериозно? Аз това гледам главно. Ако искаш, може да ти дадем водната змия. Хе, хе, водна змия имате. Виж, чист, чист бартер, водна змия за лулата. Но много запазена е и орнаментиката. Това от кой век е според тебе? И нямам идея. Ще се подведа определено. Да, стига. И това си го намираш тук, да, по брега, като да падне Дунав. Абсолютно. А риби? Няма. Риби за сега няма. Това ще ми раз. Аз това ще ти преседините от дете, като съм идвал тук за скобари. Казвам ти редовно, е така, като се загледаш, точно е в този участък с глината, дето е. Ага. Като си почоплиш и намираш някоя друга монета, само че, нали, в много лошо състояние. Да. Но доста монети излизат тук. И е таки лули. Тази е по-стара, бледата. Бледата е по-стара, да, не? Това ли са дунавските скариди, Боби? Да, а сега гледайте как ще я пусна в нашия аквариум. Да. Изгуби попчето, много е красиво. Ама за в нас няма да взимаш всичките. Си избереш 3.
Иначе е такова, ама с кепчето го ги пих. Ева. То е махистия, може да е. Не, аз го виждам, да. Ева. Пълна. Пълна са такива малки. Се слави това място с змии. Да, е там горе. Отпред. Е така, да. Колко телескоп. Да, а е това, е тие. Това са си някакви, с някоя стара крава. Не, някоя стара крава. Викаш кости. Да. Но това е уникално, гледай как изработи. Да, бе, човек, тая лулат направо разкърти. Ай, тя е много запазна. Аз само директно ми се наби в очите. Да. Ще е такива човек тук на супер близко разстояние. Ага. Абе, ако се гледат, тук има няколко 5-6 човека, които всяка сутрин минават, само става цел. И си обикалят тук. Те търсят само едки. Тук по това. Цялата тази. Долу баба вида там включително, защото там е много интересно. И то като... Там го намерих и там съвсем случайно... И то като падне Дунава. Чакай, стой. Ей, гледай го, човек. Това пак някакъв кукаляк. О, да. Викаш, такива има много. Има колко иска. Кажи чест. На кравата е таковко. Да. Това е такова. Стига. И е като скала, така изглежда. Да. Някакъв бронто. Динозавър. Процента не е нещо, което... Не е от нашата, дето сега живе. Има много интересни неща. А то какво няма смисъл да ровиш? Те така си излиза. Това, което е излезло. Приемам, защото те мога са минали вчера, ама днеска да е отмило, да е минал един кораб и да ти го отмил. Ти да ни излиза по нещо. Добре бе, а това? Е, това е дръжка от нещо, не е ли? Това е някаква, да. Това е керамит. Да, от някакъв съд. Това е пак нещо старо, не е... Да. Има много, ако човек, просто трябва много гледане. И то беше пак е така спаднал супер много Дунава и там деца коловете. Там, нали, е било пристан на времето и кой знае откъде е дошло това нещо. И виж, колкото по-спада Дунава, толкова да, повече. Те така чак пат излизат и снарядите, брат. Е, ти още една дръжка. Но ти имаш тренирано око. Та е още по-запазена дръжка. Но ето тук това е много специално слънце. Да, то като си загледаш, верно, гледай, е ти от това, от, да, това е пак от същия цък. Да. И тук, какво става, зъби. Да. Здрасти, приятел, аз съм се запознат с теб. Аз съм Борис. Аз съм Люди. Ето сега попчат на вас. Вие, аквариум чак. Какво говориш? То специално викам Боби, дай хубаво мене море, че там е 28 градуса, не е на Видин за попчета. Защото установи, че на морето попчета са по-малко и по-трудни. Да. Бори се, какво правиш? Искам да влезам вътре. Е, да влезеш, ама шо не си за джапанките, те ти ги дадох. Ела, вземи въдицата. Това, тази е просто малко по-различен модел. Иначе по-различен модел. Това нещо, ако се отреже, да. Трябва да дойде така. Ага. И тук се слава вече... Да, тук е било пълнителна, нали така, лолата е била те тук. И тук е да. Е, като е това. Да. И тук е имало сигурно дървено. Имало е дървено, те всичките имат тия глинените дървена част. Ага, ма това е много запазен. Може да си е... Много добре запазен. Я биш. Ето и това е част. И това ли е лула? Това пак част е лула. От лула. Да. Виж, тази пък е друг тип. Друг тип. Да, даже това е много интересно. Кукичка, да, и аз това загледах точно. Камасан B611. Да, изглежда някакво по-що по-стара. Ето ти. Ето, челюсти, зъбите, не пипай. Да. Не пипай. Това са динозавровски. Не, най-вероятно са на крава. Това по-отрека. А те къде имаше такива много на... На там на едно скобарско място беше. Я чекай. Да, Боби, ела да видиш каменелост на морска мида. На 5000 години. Ела тук. Боби, той твой аквариум стана, освен с Дунавски, и стана античен. Чакай, има находки. Чакай, че ти я съврях от аквариума. Дай да я. Е, тук скочи, Боби. Ето. Съвили? Да. Хоп. Още един обитател. Дунавска жаба. Знаеш ли върху кой седиш? Върху дедо попа, който ще те кловне. Стига! Близо 30 градуса, Бориса. Нади, втора жаба! Поплашихме я на където трябва. Ай, пусна. Нади, извади попче! Браво, дай да ти го откача. Освен Дунавски аквариум, направихме и античен.
с много ценни антики камъни в каменелости. Тати, този камък свети във водата. Не, не знам, но е много. Тати, този камък свети във водата, хора, вижте. Да, батко ти ти го даде. Той има преди. И виж, ти тук. Разпешъл. Не, тук даже има и част от запазена рисунка. Да, има. Ето как изглеждат едни яйца по панагюрски. Ето го, аквариума вече е в къщи. И работи на пълна пара. Взел си Дунава в къщи. Да, и да, и гледай, хора, елате да видите тия охлюви как изглеждат. Ето тия охлюв как изглеждат. А, то верно се движи, огромен. Почна да чисти. Трябва да ги върнем после, не знаеш. Изчакаме само да се мръдна с телефона и веднага, взе червия и избяга. Его сега и другото ще отиде там да вземе червия. Ето ги червиите. Ето само другото. Дай сега как ще го клопат. Виж ли? Хоп! Смукна го. Видя ли и се скри от там? Това най-голямото най-яде. Ап! Ето го и малкото. Хоп! Това аквариум е много готин, защото има абсолютно всичко. Помпа, лампа. И е пластмасов, не може да го щупите, ако решите да го пренасете. Ето го, попчета тръгна. Попчетата тръгнаха да се хранят, вижте какво става, като разберат, че има храна. Още не са я видяли къде е. Ето, почна да яде. Значи се чувства добре, вижда се тук къде му е точно. Къде сме го ударили с куката, буквално днес почне да яде. От днес. С сина ми се намираме тук на Бали, при палните, при динските маймуни. Ай, пали ми тръгва. Имаме страхотен дунавски охлюв. Още един вид, няколко вида охлюви имаме тук. Чакай. Освен мидите, мидите може би и те ще се отворят по някое време. Хора, нещо да имаме за разпери. Пригответе, абонирайте се канала, чукнете чана и чукнете по един лайк. Ще влизаме с лодка, така че ще е интересно. Малки за първи път го вкарвам, обещава да слуша. Аз не му вярвам. Ще слушаш ли? Да, ще слушам. Идвай, внимавай, че държиш Twitch Fishing въдицата, единствената порода си. Какво не вярваш? Че ти ще хваниш с силикон, защото те не купват силикон. Да, хванахме ли пупче с силикон първия ден? Не. Аха, а после ще видиш, като се измочиш и оп, и ще видиш малко бейби с разперче, което аз ще си взема за аквариума. И ти ще останеш с отворена уста. Добре. Ай. Ела да се разклоним тук на изоставения кораб. Видиш ли? Да. Виж, е тук са каютите. Видиш ли каютите на изоставения кораб? Да, а тук живеят и хора. Тук е едно хора? Да, тук живеят хора. Видиш ли? Виж каква лодка стари. Ей, тук има разпери, е тук. Да. Е тук има също разпери. Чакай се, стой. Е тук стой, е тук стой, чакай се. Вика, аз си взема белите червеи, защото знам, че ти нищо няма хванеш. Така ли? Той няма търпение за спининга. Не си заловил, стой. Тръгна лодката по-бързо и заради това. Стой, Борис! Чакай, стой! Бързай си! Стой, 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 стой! Тук има ли къде да пропаднеш? Няма. Стоп, стоп, стоп! Тук изобщо не се показва в областта. Чакай, стой! Пази си! Пази си! Чакай, стой, Борис! Ела тук, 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 ела! Там са на опашката. Чакай, стой. Е там на опашката стоят. Уу, ето го! Ето го! Се убили го! Да, малък разпер. А, не, кефал! Кажи честно! Браво! Кажи честно! Айде! Една... Кефал, не пипай, че ще ти забия това. Да, може ли да ми заубиш малък риба? За първи път хващам в Дунава кефал.
Не пипай, че ще ми забия кук. Ще ми заловиш и малка риба. Нали ще ми заловиш малка риба? Ще ти залова, бе, тати, това не е ли малка? Слъв ли си кефал? Не. Аз за първи път виждам кефал в Дуна. Те са редки около... По... Къде? Да не оплаши другите ли? То, дайте да ги пробваме пак. Значи твоето място си е най-дашното. Обиколихме целия Дунав. Стой, стой, не се показвай. Те следват. Кефал, човек. Да. За първи път го виждам. Следват. Кефали, бе, човек. Стига. Е така, дръж въдицата, е тука и гледа, не те удари. Чакай, сега ще спалим. А нали ще правим всичко? Хора, след ресторанта, да, след ресторанта хванахме платичка, обаче как ще я повереме, не знаеме. Хванахме малка, сладка платичка. Ето така, че я. Давай, отивам, по-ще снимам. Стой, не пипай, не я пипай се. Платичка ли е? Не знам какво е това. Да, малка, малка платичка, перфектна за аквариума. Да. Точно дойдохме без захранка, с една кука. И то голяма. Влачихме въдицата на ресторанта. Боби я беше оплел. Дойдохме е тук до кораба. Без захранка, без нищо. Кълваха ни някакви оклеи. Накрая топнахме дъното додолу. И успяхме да хванем платичка. То добре, че ни стигна кортата до дъното. Е, няма такъв кеф. Малкият беше прав, че ще успеем да хванем нещо. Въпреки, че бяхме с голяма кука. Без никаква захранка. И въпреки, че всички казаха, че няма риба, си хванахме платичка. Да. За аквариума. Кефиш ли си? Да, кефа се. Да, доволен съм. Ще пробваме ли пак? Давайте да се пробваме пак. Може да хванем да не умре това. Та, защото няма кислород. Носиме в аквариум. Айде, че хванахме платичка. Гледайте, а хора, това ми прилича на гигантска мутирала тетра, която си е загубила цвета и от розов е станала сив. Ай. Отваряме аквариума. Чакай, че жабата е тук. Гледай, гледай къде се е качил. Затваряй, че ще изскочи. А рибата? Боби, обаче тази жаба ще избяга, да знаеш. Готово, мисията е изпълна. Всичките ти риби са добре, а? Всичките ми риби са добре. Ето го, кафявото е окей. Ето как изглежда платичката след вечерта. Ще оживее. Перфектно състояние. Плува си идеално, вече не се изстрахува. Така че нашия аквариум става все по-интересен. Ако искате и вие такъв аквариум, ще оставя долу линка от аквариум BG. Помпа, лампа, аквариум пластмасов, да не се счупи при пренасянето, всичко в едно. Термометър и да, в едно. А, имаше и подарък храна. Спиролина Форт. Хора, аз сега бях до еконта. Благодарение на бобката взех и подаръка на жената. Как можах да забравя подаръка за 10 годишнината в килера с такъмите, такъмите ги взех. Подаръка го забравих. Няма значение, всичко е на време. А тук е тази тръба, която виждате голямата. Има някакъв фидер на Golden Catch, който е River модел се води. За големи реки с до 160 грама. Перфектния за Дунав, хора. Нямам търпение да го видя. Казаха ни, че е най-доброто от Golden Catch. Както този телескоп, който имам в момента. Дори е сега един състезател го хвана и почна да разглежда каква е марката, какво е това, какво е онова. А той би отпечелил този директен телескоп iCast. Смятайте за безтегловен. Снощи с него хванах платичката, ще направим и сериозен риболов. Малко по-натам първо да свършим с задачите. А в кашона има и очила. Ще раздам очила. Мисля, че 3 чифта очила има тук в кашона, така че ще ги раздам на хората тук в града. Обаче видим по какъв начин ще е града. Ите, забрал си белия червей в раницата и раницата се усмърдява на мърш. Разбираш ли? Помириши. Да. Да. А я снимаш камерата. Сега ще правим възстановка на снимките от преди 10 години от сватбата. Малкият не се кефи, намираме се в баба Вида. Иска да му хвана гущера, но до вечера ще остане без риболов, ако не се действа. Невероятна крепост, който не е идвал. Силно препоръчвам да дойда да види баба Вида. Аз всеки път като идвам, всеки път влизам тук. Е, там няма гущери, но видя един. Чо не го хвана? Опитах се,
А ти защо не изтърча? Изтърчах като дойде на моята територия. Преди ги нямаше тези войници, а така доста по-добре пресъздават визуално какво се е случвало по това време. Охо, я виж къде излезнахме, хлопе. При оръдият. Излезнахме при оръдият. Е, тука са затворите, виждаш ли? Си видял? Жив затворник! Как жив затворник? Който, дай, ме, който ме погледна! Да, бе, да. Ти си... Ти къде? Скелет! Къде? Тука! Оплаши ли се? Много! Погледна ме мистериозно! Къде? И как те погледна? Верно! Ей, ти верно са реалистични. Оплаши ли се, да? Кой как те погледна, виж, че не мърди. Виж колко реалистично си ги пресъздали. Да, а не върна му. Е, там един! Ето и снимките от фотосесията. Тук сме в любимото заведение на речната гара. Вижте само как изглежда обедното меню. Пилешкото и си гледаме Дунава. А Боби е там, видях оклей. Те си ще видиш лодката. О, да. Видя ли ги? Да, може ли да вземем тъкъмите и да отиде? О, да, видях ги. Може ли да отиде? Може ли след като си не едем, като викнем такси, да вземем въдицата, да отидем и да ги спукаме? Ще спукаме, ще си вземем малка кука точно зад водораците. Даже и вечерта мога да ги пием. Гледай и гледай колко са много. Да. Хиляди са. Снимай. Сега отивам по сянката и ще идеме ето там. Вижте къде е. Да хвана на Боби за аквариума. Тихо. Боби, тихо. Най-вероятно ще успее да лови една от Гери Пенца. Ако успее, ще бъде добре. Тихо сега дойде. Чува ли нещо? Най-трудният браконьерски оклей в живота ми. Yes! Бързо! Най-трудният браконьерски оклей в живота ми, Боби. Дръж кепа, аз ще да напълна шишето. Добре. Ето вече имаме и оклей. В горния слой, обаче като му се светне и веднага се скрива. Ето и оклейката. Друг дунавски представител. Аквариума става все по-дунавски, обаче трябва да вземем някои 200 литра. Следващия път си поръчаме тук за Видин един 200 литра и ще го напълниме с кубари и с муронажи. Тати, ама то пасажите могат да бъдат по 3, по 2. Могат, ако сложим 3 такива, ще се станат на пасажите. За първи път от 40 години се възраждат водните спортове. Водната формула във Видин с джетове. Докато чакаме да стартира водната формула, сме тук в речната гара и само искам да видите. Аз съм на диета, обаче ще ме го изям. Разбира се, Българска федерация по водомоторни спортове. Ще ви запозная с Тодо Христов, а той ще ни разкаже малко повече за тези водни спортове. Привет на всички, които следват канала. Възраждаме една традиция от 40 години не се е провеждало водомоторно състезание във Видин, а тук са били известни с голямата школа, която са имали, много състезатели, много участници, работилници на гребната база, изобщо на времето е било много развит спорта. Имали сме шампиони? Да, и шампиони също, и 40 участника имаме с лодки, бързи лодки и 9 участника с джетовете, като за джетовете и за аматьори. А какво представляват самите тези бързи лодки? Те са като болиди, само че водни? Да, това е водна формула, така иначе известната водна формула. Както видяхте преди малко, имат тракери в тях, такива сателитни. 146 км в час беше максималната скорост на победителя в гонката в класа на F250. Да. 250 означава 250 кубически сантиметра. Те се движат с метанол, силно развинтени мотори, както се казва. И конкуренцията при тях е жестока. Колкото по-висок е класа, по-силни са лодките. А докато детските лодки в детските класове са с извънбордови двигатели, като на нормалните лодки, с различна мощност, в зависимост от това, тъй като имаме тук известна състезателка от Видин, много готино момиченце, 14 години, което има вече много успехи, Симона Цветкова, много се гордем с нея. И има още едно, две момиченца карат в лодките, Преслава е другото дете.
от Ряхово отбора. Искаме да заребяваме нови състезатели за шампионата, нови участници. Това е основната идея. Тук има надежди, има къде да тренират. Точно така. Точно така. И смятаме да възродим и тук да запалим фитила на водомоторните спортове и миризмата на бензин. Супер! Благодаря много, да се надявам, че ще успеете да постигнете това. Сигурен съм, че ще успеете. И сега да отиваме да гледаме състезанието. Със сина ми се намираме тука на Бали, при палните, при видинските маймуни. Айде, палим и тръгваме. Добро утро! Как се, чиче? Я гледай, какво правиш тук, бе? При тебе е останал, па е дошъл съм си на Видин. Кое е останало, бе? И това от то, от старшалеца. Какво значи останало, бе? При мен не свършва, бе. Свърши ли? Абе, ма, ще купим едно да го подарим тук на хората. Ще купиш ти, ама 25, нема на... 25, е толкова, де толкова. Толкова ще го купа. Такова имаш. Имаш ли още едно или ти е само едно? Кое това? Ето, ба, аз си го купа на такова цена. Как и се дал? Нали си ти за... Искам да подарим тука на хората. Ей, ето, това ще си го купа. Че при мене свършиха туто финит. Еми. Сега ще качим един пост, че са при тебе и тук. А, това я съм качил. 32 години си бил тук. Съм рибарски модели. Да, а преди това си бил видеотек. 8 години видеотек. 40 години и, бизнесмен. Да, али помниш, знаеш, помниш ли Александра видео? Да, да. Бялата къде е обложка. Да, Александра видео. В един момент стигнахме оная криза на Жан Виденовата. 80 стотинки, 80 марки една касета. Да. И жалкото беше друго. Значи имах договор, 400 марки на седмица. Да. От касети. И ги вземе Мише. И вечерта ги гледам по видинската телевизия. Да. Ония брат с някакъв бич като тебе, вземи ония филм и вечерта го пусна, тя сутринта. Гледай, бе, Жан Клод Ван Дам. Тях па ние като гледам с нощи на видинска. Няма да бъде. Ние с нощи гледах каравис. И направих магазина тогава и те го 32 години. 32 години си те храни. Тия Георгио Розов, тия Панко, тия ония с тех съм почнал. Да, да. Абе, бегай, не ме връщай тези. Всеки седмица в София с колата. Ама никой нищо не лови на това, нали? Не. Няма ни хищник, ни мир. Не само на Дунава, на всяко. От джегата и ниската вода не няма да сурок. Не си представиш, че Рабиша езеро. Да. Е 23% останала вода. Лошо, лошо. Където аз си извира отдолу, това не тече от река да го пълни. Ай, напазарувахме от чичето, взехме си и старшалеца, къде при мене свърши. Тук може да ги намерите при него, а като пусна клипа, сигурно няма да ги има. Айде, чичо, чао. Айде, чичо, чао. Живи и здрави. Много ти се радвам. Точно това попче яде. Това ли попче яде? Да, то стрелна веднага първо. Ей, хвана го. Хвана го. Ей, сега и другите попчета идват. Да. Ей, сега ще го изяде. Изяде го. Ай, го и оклейката. Ей, каква спортна хубава оклейка сме си хванали. Спортна, нали? Спортна е, спортна е. Виж, вече трети ден си живее без никакви проблеми. Изяде го. Изяде го и си на кълца. Това му вече му е втория червей. Те ядат ли растения? Да. Виж го попчето как изяде. А тие се чудят
и гледат за още. Ето, тихо. О, идва и излиза големи. Оп, ето казах ти, че го изядат. Видя ли? Да. О, мърда му се пред устата. Смукна го на една хапка. Много бързо се изстреля. Да. Виж ли, напълниха коремите, всичките попаци, всичките ли хапнаха? Елована е малкото. Белия червей не могат да го смелят, обаче тоя торния, виж как го взимат всичките и откачат. Дай им слагаме още. Браво, по три попчета хванах. Верно. Та е запазена. Намери ли си хоп? Оня напълни турбата и си тръгна. Виж какво намери майка. Има верно много орнаменти. Тук се е забил някакъв камък и е запушил водата. Емко, я кажи ти какво хвана? Попча. Колко? 4. Браво. Ей, зови попче. Това и тия в аквариума ще го изядат, бе, тати. Това е най-малкият гущер, който съм виждал. Пусни го, върни го. Нека си... Да, чакай само го заснем. Айде, я виж каква хубава бабка фанах. С тая въдица е страшен кеф. Добре. Други път не си взех при мамките и патрулира един такъв разпер, приличен към 60 см, само ги буха рибите и минава е тука пред мен. Е такова парче. Направо ви казвам... Там избуха зад перката, тук избуха един път изгонил клейте и сега е тука мина два пъти пред мене да ми се подиграе. И нямам кьорава при мамка. Имам 0-10 и 18-ка кукичка на бял червей. Пуснах му един път пред остатъкът мина тука, ама не искаш, иначе ще е страшен кеф с тая въдица. Пишете долу в коментарите колко дунавски обитатели успяхме да заловим и да ви покажем в аквариума. Човек, хора, бейби с костур! Бейби с костур, за кого не изпусна го? Удари се в шлепа. Тати, изкарай го на сушата, бе, човек. Абе. Абе, я го изкарай на сушата. Не мога, бе. Ела тук за въдицата. Бейби с костур. Дунава са рядко. Сдръж тая въдица да го откача. То голяма рядко, аз не съм виждал. Айде откачам. Дръж въдицата. Е, държа ю. Браво. Е. Уха, бейби. Бабой. Това е бабой. Да, бабой. Откачай тоя бабой. Откачай го. Откачам го. Ловихме платичко. Тая си я хвана изцяло сам ти. Малоклеите са дребни и не взимат. Виж тия платички, бабушки, всички ги сцепихме. Хванахме над 10 без захранка. Смятай, ако вземем захранка, тук ще няма да даде да се метне. Докато хората са на драгана, ние ловиме оклей, бабушки и платички. Новите обитатели. Бабушката и костура. Успяхме и тях да ги докараме живи. И имаме пълната дунавска фауна. Пребройте точно колко рибки сме успяли да хванеме в аквариума. Ще получите по един чифт личучила. Добре, детето каза и ще получите по един чифт личучила. Двама от вас, Боби ги плаща. Чули, Боби, от твоите пари за рождения ден, щом правиш такива награди. Личучила за двама от вас, тези, които познаят колко вида риби сме хванали в аквариума. А утре е време да пуснем тези риби обратно. Еми тук така му викат тати, на костура му викат бабой. Сега е време да върнем всичките тези риби в Дунава, там където сме ги хванали, да. Нали така? Да. Всичко връщаме. Да, всичко връщаме. Ето всичките тези риби без ценните находки и аквариума си го оставяме за другия път. Ако тези вида са ви харесали, удалете един лайк, а сега отиваме да раздаваме награди. Да. Здрасти. Здрасти. Може ли снимка? Може, разбира се. Айде, ела да се снимаме. Аз те гледам от 3 годишен. Браво, добре. Ето, заповядай един воблер тогава. Да си любиш с него. Това е нашия български цвят. Той, гледал ли си клипа за този воблер? Да. Всичко ли си гледал? Да, всички клипове. Първите двама, които ме открият тук, където съм в момента във Видин, ще спечелят старшалеца. И втория, който дойде, ще спечели ети очила. Заповядай. Благодаря. Спечели си старшалец. Чакай, чукни така, че... Браво, бе. Оклей ли хвана? Да, браво. Оклей. Его и малкия хвана, оклей. Ето, ти си хвана. Браво. Ето, то оклей ще си го взема обаче. Чакай, стой. Взимам си го. Я да видим, стараха ли ти очилата? Да. А? Да. Екстра, браво. Спечели баткото, отнесе воблер, те и другите тръгнаха, ама то вече... Събрахме града, вече награди няма. Ти какво мислиш, Зондиш?
Ето ти една примамка. Ината е подарък, щом си дошъл толкова далече. Покажи ми примамката, каква на лайф таргета на Клатушка. Сигурно тя е чисто нова. Може, разбира се. Събираме тук, ако искаш за новия улов. Ето го попчето стои тук. Хора, само искам да видите колко риба сме хванали. Над 4 уклейчета. Ай, готово. Завършваме.